Treasure of the Kings ефект. Сетва, да, окей. Нещо, дето казва... Кой ти иска казва? Кой си, бе? Брат, кажи ми го ти нещо. Чай, то след това... Temple of the King, а не, след това Апофис. Брат, моля да, добре. Апофис. Сетвам една мистериозна карта. Ефект да ми добавя. Защото имам 10 сетнати. Да ми адни монстър, който мешава тези. Да, това е окей. Скорпио. Ще ме разлица. Ще подробно, извиняйте. Сори, бре. Ти нещо си... Temple of the King, да. No me face. Okay. След като ми игра дома, видях, че Да. Стамбай? Стамбай ще започва с Апофис да сърпа. И той ще сипа. Да. И можеш да го използваш този ход. Екзактелни! Един път тогава, после ми превръща едно чудовище в блока. Ще продължа. Да. Ще наноса на кръстеното Старс. Той прави нещо? Сам по себе си. Нищо не прави. Има ефект. Така да ти кажа. Дали разбираш какво имам преди? Да, трябва да активираш карта или ефект, за да го активирам аз. Нищо. Активирам кръстроник. Те на активация на 2 кръстрона карта от ефекта. Какво ще направиш, ако ти кажа, че ще играя Verdict of Anubis, не хейтвам го, унищожавам го и ти унищожаваме монстърите и ти бият чипи. Ти чупи целия, той е бордлайн по принцип. Да, Пак ще го кажа. не, трябва да... то са брои за Temple of the Kings. Да. Ще чейна с Тестарос. Counter trap. Пак Counter Trap? Брат, скил issue. Skill of the skill issue. Всяко. Тимон дрона. Тихо е, ало. Тихо е лаба. Inclusion ефект да се върна в Старос. В ръката? Да призова на плеч. Да го призовеш. Добре. Нещо. Чакай. Стой. Чакай да кажеш един. Директно. You can special sync from your deck и след това прави синхрон. Добре, сега. Ще играя статуя. ще чуя на Старс. Не ги? Чупиш. Аз съм сега. Ако искаш. Да, тегля. Нищо като... Стенбай. Не знам, че искаш правилно. Battle Sleep. Следващия път какво има? Имаш ли тригъри? Не. Много тъжно, брат. Какво става?
Мой ми сетник. Какъв е тригър ефект обаче? Не е. Ще активирам Strong Cluster. И какво прави сега? Шафълваме една къстъм карта в Банш гроба в дека и унищожаваме една карта, която таргет. Значи таргет на физа. Фюжън на таргет. Как го чувствам? Чина с шафов издъхване. Не, няма да е същия чейн. Да, все пак. Ще е следващия чейн. По моето защита е... Как ще кажем за Майя факт? Ако съм 4 трапа на един чейн, той ще 4 Мисля, извиня. Ти може да го активираш, да, аз съм... Чакай. Да, съм окейство. Все окей. Да, че... Да. Ти се чупи? Сега детонатор. Ти други ефекти има ли? Кристиан, картите ми на полето не могат да бъдат баншнати. Добре, значи ще щупам. Чейн 300. Чейн да го негейтна и тези двете няма. Да. Сега. Ще ме спомня ефекта да ми адни спел дет менша на Treasure of the Kings. Това е ни спел? Всеки спел, който менша. Или него. Лив на Ексис, призва Ефект на Анубис? Да. Адни може. Трябва шифона заради трапа. Да, окей. Да, няма проблем. Да, ще сетна тази карта. Използвам това, батария на тази карта, да я щупя и това ще се добави. Пак по време като се подава. Ако препратил на дрон, може да се Ще призова той. Като трябва да върнеш... 3. Значи да върнеш 3 трапа, да, окей. Трапа. Си на 8к? Да. Той не мога да бъде. Можеш и да бъдеш. Той е много. Знам. Абе, знае. Ефект тук. Да ми адно? Да. Какво се да Той имаш гейм на борда. Да, знам. Да. Спешно само ефект. Да. Ефекта да е аз аз стръвам и друго ще играя Брика? Сумон, таке томба. Отпускаме баланс. Хапи? Мисла. Дрохейс? Ще избера... Не очаквам точно друго. Ние всъщност не говоря и гол. Толкова беше хубаво, ще заболи повече. Бяла. Без ефект. Фулиш. Това е само на монстър ефект може да се прави. Или на монстър. Окей, ще активираме тъмна особа. Ще използвам ефект на гейт да се добавя чудовището. Ето да спрях точно на този сърчер, който знае безполезен. Не точно, ама... Да, добро. Ти е енджин карта. Добре, на 7. Медве. Робет. Гигантски музик. Да. Ефект. Ще тръгват на машина, за да върна машина, за да е по-малко атака. Да.
Сетна. Да. Окей. Дрофейс. Да. Стендбай ми. То с какво правиш? Нищо. То с прайсинг. Да. То е цялата идея. Окей. Ще играя телефон. Моста за ефекти две решения. Добре. Ако искаш Дарк, можеш да добавиш нещо. Може твоя карта. Снимай мен. Матера. Чена сте ставили. Да, търсим. Добре. Да, няма да се догму, няма да се... Tu е активация или? Да, и активация. Аз знам. Tempo of the King, ефект да сипна. На активация няма сипна. Чена с Костър. Шафо на Кестарос. Таргет ли? Да, таргет. Чай, И унищожава. Окей. Минава. Нали. Тарикат. Ще сипна. Да. Ще се може да ти пасва. Стамък. Да, само ти какво правиш? Става мене. Да. Софодор ефект, като трябва това Кристиан Костър. Ти от гроба прави нещо? Не. Той като се призове, какво правиш? Праща две. Запек на слайм от ръка. Диди гроба. Да, полемизирам чудовище от ръка. Има втори пик ефект, който се само на хапа. Ти е кроля, да. Не се смей, мамо! Той има ли атака? Има, да, получава по 300 всяко ниво. Тоест на 20. Окей, викам, че... Не, сега. На паната за 10. Чай сега. А, окей. Endovin ще активирам. Чай. Endovin ще активирам този. Бях сега по Фижер, мисля, че играта ще Това е 2200, нали? 2200 защита. Има ли Дон Дръгстър. Че? Сега ти се призвава и ти ще... Не го пращам. А, не. Не. Това защита нямаше начин как да го направиш. Няма. Брат, знаеш какъв е плюса? Да, той ми намаля атаката да отива на създадение и сега на 1.500. Мой го миниш шефа. Да, след това ме спасва. Дрофрис, Каштенбай. Добре. Той е на 1.6. Да. Той е на 1.5. Да. Батълфейс? Да. Пастър. Нямам повече А то шъфъл е оттам ли е? Да, и от Гофи от това ще бъде. да. Не го правя да играе. Мишка, го биеш. Мишка, го биеш. Да. Treasure of the Kings? Брат, ти си от... Той ще сетне, нали? Чай, една карта врага, нали? Да. Да, от Дон Дръгстър. Дан Дракстър чупи? Да, чупи. Окей. Анубис да Last Judge, ефект да мядне мен много да марк. Тези двете и да мършна се станат. И това правим, мам? това е проблем. Всичко сърчу. На само. Една и ще искаме да държа втора за всеки случай, ако ми стане нещо с едната, втора трябва. Проблемът е, че изтеглих и другия. Ти вече Не може да върнаш ефекти на монстър да спешъл само. защото тия светли се потърнал. Не мога да ти Нормал само ефект.
in парламент е време. Това ще го самана като шефъл на... И други. Две ли? Не са ли три? Две. Имам 3 или повече с различни имена, шефълвам 2. Ясно, да. Да, то аз малко сега. Да. Трябва имаш три, ама само сложиш. Ти още един ги му остава, ако обичаш. Да, сега е ниво 3. Нямам телефон да направя така. Аз не съм. Окей, сега. Не, чакай, аз съм много слона директно. Телефон да тяш само сама, така да много. Ти не можеш да позволиш телефон да след теб. Да. Да. Може да виж колко тема, бе. Има май доста, защото обичаме 20 минути и все едно са. Да. Трябваше да взема батъл. Извън трябваше да взема батъл, аз сме. Искам да махнем Анубис. И ще нападнем команда за 6. Да. Не, тя за шепоне. Тегля енджине, ало. Сам не говорна. Да. Тегля? Да. Tidal discard Smiter. Drawface, Standby, Main, Treasure of the Kings. Чакай. Той е сетва на активация. Да. Той е сетва, не мога да го обърнеш си. Да. Можеш. Спомням как от началото не е. Ладаш. Ами, те кошки просто... Сет. И прямо скажеш, игра в друго обаче, знаеш, че спомням се. Да. Ставаме. Да. Честно ли игра била, ама то не може да покина. Не, кажеш само как е това. Ти сега Да. Но, това данса е бегата с парфумич. И ти ми да правя много. В Endphase ще активирам. Може да End of Main. И това ще играе. Знаеш, от Мика. Нямаш ограничение, защото... Реално ще имаш още. Не, автотранш. Не, стой. Не, то работиш, защото имаш, ти контролираш това. Не, май няма да сработи. Ама тази тя има тренинги за Ами че всъщност... то дори да ма... Виж, дори да не работи, мога да чина това. Ама как ще го гледа? Ами, Джош? Илянски? Нали трябва фейсъп continuous trap. Той е чейн едно, и то съм се физуал. Той е чейн това чейнинг, да ще бъде ли гейтъс? А той ще е чейнинг 3 реално. Съм сигурен. Мисля, че не, защото той тък му се активира. Нали, няма тък му се... Съм на 100%. Мисля, че не работите и в Омегата. Но в Омегата е върната.
Да. Ама той иска фейсъп трапове, не монстър. Фейсъп кантина. Не, Те само, той още не е само на това. Но винаги си кантина с трапа, ма. Добре, ти търсиш ли? Ами имам телефон. Влизам на такси с Има Ти ще го играем. И да не мога да го играем, аз пак мога да го направя. Да, Само не ти ще се. Тигля. Друго. Treasure of the King's ефект да ядно. Да ти адне, монстър. Да, монстър е имаше. Кент Стърс. Прави дракстар. Добре, ама не. Чакай. Давай. Добре, ще играя. Окей. Система е мейн. Сега той ми ядно. Ядно. Играя на бис. Мале, толкова се радвам, че имам таргет за код, бе. Защото не знам, ние ще се видим ли ти? Да, ние нали ще се видим. Ласите ни ми. Да, що се шанс не знам, защото се разпустях Добре. Лано монстър. Върни ми Аша в ръка, ако обичаш. Ти се развързал. Защо го играем в тази Добре. Да? Да? Да, че да ти го върна този. Обръщаме бодимент. Да. Ще кажа... Има на секс. Следващия път, като базовия ефект демидж става 0. Или общо 0, може да черна с... Ефект да ги сетна и тук. Да. Не чакай. Чейна с дропет. Дроплет. Да. Разбрах, че имаш монстри. Сетвам една. Той на колко? 1.6? Да. Не, 1.4. Да. Battleface? Да, може да го 1.4. 2.7. Мейн 2. Да. Да се добавя? Ти си той броя как е? Имаш един главай с кръва. Нищо не прави. Правя как да... Скарват си с този карта и с Се само го Това беше това пари. Да, но... Просто... Не, Нормално са. не мяза на американска. Да. Нещо. Ти никой е На резолюция изберем на карта следващия път. Съответния ефект, като изкарна на Следващия път. Трапа от било прави нещо? Не.
Да се призуе. Да се призуе, да се унищожи карта на моята. Добре. Призуе, ще унищожи и на резолюция ефект, като унищожен от полето да призуе от дека. Добре, ще чина Swamp Lord да призуе. Казвам му Winged Beast по принцип. What the fuck? Чакай. Това ли казваш сега? А не тяш. Аз нямам нищо, но просто го казвам. Мисля на това, брат. Да. Ти си готна, шо. Салфадор. На резолюция, чейлинг 1, Салфадор да прача 2 от дека. Да, и той ще бъде да щупи една карта на полиция. Да, кой ти е таргетът? То са ако изчупен. Нищо прави. Има ефект в гроба, да ще го разправим да го отгоре. Него ще таргет. Се Нищо Аз съм окей с това. Да, защото той е Ще пратим смигато. много съм тъж. Какво друго да пратим, брат? Ще пратим Костнер. Нещо резолюция? Сус, ето спад нещо от имам. Искам ти да ръката. Чай, трябва да слади се. мисля е тази да Не, махни другата е, брат. Брат, ще махнат секрета, съжалявам. Брат, Не мога паднат секрети. Да, оска на крейзи, брат. Anyway, ефекта на Смайгър не е зле, защото Смайгър като ми добави, той ми да грабва. Активирам това и няма също. Салфадор ефект, ще унищожа пристрана карта, ще го призва и ефект да прави ТД. Пак ли бе? Аз това си ползвам. Пауза. Това си махи, безплатен. Crystal Activation, абе, мога да. Добре. Елескелетус ще ми добави Crystal Coaster. Имаш един Стелс ефект, ще унищожаваме Елескелетус и нямам за дека. Поправиха. Да, че не има Братко, от бая влезе много тежко. Да, но не може да повярвам. Аз сега го пазя за Аш и за... Нали, ама... Не е губил от код бая. Да, ефект на Елескелетус. Ще върна на банището на Тестелус. Ефект на... Inclusion в гроба. Банишвам го. И ще го зарадя Съфетнер. Тя новата. Се разря нова. Infinity ефект, да ти ям апофиса. Окей. То винаги ли е лъгбейс? Винаги. Да, ама... Той да го стигаш. Да е батъл, ти на 2.9, нападам за 200. Да. Цвета на пас. Тигра? Да. Стукин притесал, няма лъжа. Избирам тук. Не мога, брат. Харпито ли сте гледа? Да. Фикна трикера да Ти нямаш сетва? Имам трап гроба, бе, брат. What the fuck? Ти не е българско, бе. Стан Костър да го щупя. Не мога да Смайгър, I guess. Chain 3, C3 ще ми направи Синчо само. Аз те дека ти просто. Изготвя се. Готвен съм. Ще обърна освен само пиро на Трябваше. не. Губиш това. Да, то це. Това мога. А ти чай той е зубна, бе? Не, аз го чупя. Не знам какво правим ще стане. Нормал съм терапевт ефект. Чега. Ще на Тондрайстър.
Дали имаш гейм, Той ще го изяде. И брат ще нападна с така толкова за гейм.